Добро утро на следващия зрител. Добро утро. Госпожо Цолова, BTV. Аз съм ром, искам да казвам за изборите сега. Слушайте ми внимателно. Всичкото роми тук сега в Перник чакаме да дават пари, да свърляме гласовете пак на ГЕРБ. Няма да даваме гласове на ГЕРБ. Той път ще гласуваме, за господин Станишев ще гласуваме. Защото като беше той на власт, по-добре беше. Бойко много не лага. Защо мислите, че пак ще ви... Кой вече тръгнаха ли да ви предлагат пари, че така сте убеден, че ще обикалят да ви плащат за глас? Сега ще тръгнат с влаковите, че обещани и това метрото да идва до тук. Няма. Не му искаме метрото. Не искате ли метро да идва до Перник? Защо да няма? Абе, не му искаме метрото. Много лъжат, бе. Много лъжат. И оная дебелата, голямата. Добре, това звучи като скетч. Благодаря ви много, че ми включихте. Младост 5 гледали ли сте? Благодаря ви много. Спирам за вас. Айде, лека ви, преки ден. Хубав ден и на вас. Добро утро. Нали звучи точно като комиците?